се радвам на прогреса. Майната на всички мои хейтери изглеса. Правя това по моя начин, защото съм различен. И на единици бедно мен пише и отличен. Типичен West Coast бенгър ти представям в рапа. Дебело портфолио зад мен оставям. Желание за музика без да мисля за сполука. През 90-те на вратата ми почука. Затова съм още тука и все още имам хъс. Пътя си пробивам без да лижа нечи гъс. На играчите менталитета им е сбъркан. Радва им с фафове, отдавна е изтъркан. За сега да достигне до стотици не успях. Но че да бъда себе си е всичко осъзнах. И когато един ден от мен остане само прах, ще съм спокоен, че живота правилно живях. Това е моя стил, това е моя звук. Да градя и се развивам, за това съм тук. Вярвам на себе си и на никой друг. Дори и да реве, харесва те на друг. Това е моя стил, това е моя звук. Да градя и се развивам, за това съм тук. Вярвам на себе си и на никой друг. Дори и да реве, харесва те на друг. Така го правя вече близо 19. Вещите си преследвам, сякаш съм на 12. Доброто вътре в мен, вижи ме с постарай се. Потискам злото, щом го чуя, запредай се. Приятели отсявам, изправен пред дилеми. И често срещам погледи на гладните хиени. Големи са на постове, на действия са нула. За миг събаряме от клечки айфелова кула. Пореден шанс, идва трудно, това не ти е рейса. Докажи, че си приятел, не с профила във фейса. Борба за наднощие, няма толерантност. Прегазвате си гнори, хладнокръвна арогантност. Надявам се на никой никога в краката да не лазя. И детето си от втория свят, искам да предпазя. Да не се превърна никога в подлец и лицемер. А в живота от висше звание е да бъда офицер. Това е моя стил, това е моя звук. Да крадя и се развивам, за това съм тук. Вярвам на себе си и на никой друг. Дори и да не ме харесва те на пук. Това е моя стил, това е моя звук. Да крадя и се развивам, за това съм тук. Вярвам на себе си и на никой друг. Дори и да не ме харесва те на пук. Да, такъв съм. И така ще остана. Майната на славата и гледанията. Предпочитам истински приятели, които са до мен. Пред виртуалните такива. Когато имам нужда, лайковете и гледанията няма ни помогнат. Все по-малко хора остават. Борбата е голяма.